Здравейте! Можете ли първо да се представите с няколко думи за нашите зрители? Здравейте! Аз съм доктор Ситнов, Неделчо Ситнов. Работя в клиника City Dent. Това ни е новата клиника и най-иновативните технологии са събрани именно в нея. Можете ли да разкажете малко повече за денталния софтуер, който сте създали? Ами преди повече от 5 години започнахме да изграждаме дентален софтуер и постепенно го разпространяваме на нашите партньори. Това са клиниките в България и се оказва в последствие, че той е много приложим не само за подреждане на пациентски досиета, но и за чисто управление на денталния бизнес. И може да се похвалим, че в ден днешен повече от 100 от най-големите клиники в България използват нашия софтуер за менажирането на практиките си. Има ли някакво притеснение, че някой ден е възможно технологиите да заместят стоматолозите? Ами, за този момент няма такова притеснение, но за в бъдеще това притеснение остава. И то е неизбежно. Моите прогнози са, че до 30 години стоматолозите и докторите ще изчезнат. Знам, че звучи много крайно, но това показва технологиите, които в момента се развиват много стремглаво нагоре. Тоест, самите професионалисти би трябвало да се преквалифицират по някакъв начин. Да, за всички хора това ще е неизбежно, особено за децата и подрастващото поколение, което сега учи, трябва да остане с впечатлението, че ще се му наложи в неговия живот няколко пъти да се преквалифицират в различни професии. Добре, а сега може ли да си поговорим за вашата нова придобивка, за робота? Той всъщност, има ли си някакво име, на което да отговаря? Да, ние го кръстихме Трон. Той е Трон, нали, от Дрон и от Трон филма, че е роботизиран. А какви команди може да изпълнява? Ами той може да изпълнява команди подобно на куче, защото формата му и походката му е подобно на куче. Може да сяда, да подава ръка на децата, да се превърта, да прескача, да ходи на два крака. Би ли могъл да замести домашните любимци всъщност? До някаква степен той е допълнителен домашен любимец, защото хората са привързани към домашните си любимци, нали, има си един сантимент като човешко същество към друго такова същество, но може би те ще бъдат допълнение към домашните любимци, защото в крайна сметка с тях ще може да се разговаря. А той може ли да издава някакви звуци? Да, може да отговаря, може да му се задават въпроси и той да отговаря на тях. А би ли могъл да играе роля на куче пазач, да кажем? Разбира се, да. С вградените му датчици, той има датчик и лидар, има и видеокамери, има термокамери някои от тях, така че може да патрулира определени места, къщи или учреждения, в които да пази или да записва какво се случва в тях. А гледах клипове, в които доста хора го използват за купания, за тичане сутрин или пазаруват с него. А колко време издържа батерията му всъщност? Различните модели по различен начин са батериите. Някои от тях издържат 2 часа, по-голямата батерия издържа 4 часа, а има модели, които са по-големи и издържат 24 часови батерии имат, като могат да носят и различен товар. Точно този, който ние сме взели, това е модел Pro, той издържа до 9 кг товар, т.е. спокойно може човек да тича в парка с него и да си остави вода или някакви напитки на него, както и може да пазарува, а има и много по-големи модели, които издържат до 100 кг полезен товар. А как се зарежда? Зарежда се стандартно с зарядно устройство, а някои по-големи модели имат специална подложка, на която той ляга, зарежда се, когато му падне батерията и става отново, когато е зареден. А всъщност, вие с каква цел го купихте? Ние го купихме с цел да покажем на всички, че новите технологии навлизат, не трябва да се страхуваме,
Ние в клиниката ползваме такива технологии вече повече от 10 години. Бяхме ние от първите, които закупихме 3D принтери. Започваме да принтираме водачи за поставянето на импланти, с което точността на поставянето на имплантите нарасна многократно. Използваме и софтуера, който има изкуствен интелект, може да отделя сегменти от челюстите, когато ги снимаме на 3D, да позиционираме имплантите вътре в тях. И в тази връзка имаме намерение да интегрираме роботите все по-дълбоко в практиките ни. А вие разхождали ли сте се по улицата с него, да кажем? Какви са реакциите на хората? Ами разхождали сме се и в Пазарджик, и в Пловдив, на главната. И така хората им е доста интересно. Има различни така мнения от хората. Някои се плашат от него, други пък казват супер, той е много готин, симпатичен. Може ли да го погалим? И така предизвиква по-скоро положителни реакции, отколкото отрицателни. Не е опасен. Не е опасен, не. Можете ли да ни разкажете малко повече за вашето мнение за изкуствения интелект и как той ще навлезе в професията ви? Изкуственият интелект все повече навлиза, като раждането му така или навлизането все по-широко стана 2023 година, като стремглаво се движи нагоре и изкуственият интелект достига до такива нива, че се прогнозира, че може би до 2 години ще се стигне до генеративен изкуствен интелект, т.е. един обобщен голям изкуствен интелект. Той все повече се застъпва в софтуерите и започва да го вграждат в роботите. Този робот, който сме взели куче, вече същата компания има и хуманоиден робот, който е висок 185 см, около 50 кг, като той може да се качва по стълби, да слиза по стълби. Като се също имат и Boston Dynamics са направили такива подобни работи, а най-съвременният робот, който се демонстрира миналия месец декември от Tesla, това е генерация 2, Gen 2, който е изцяло хуманоиден робот, прилича на човек и може да изпълнява всякакви действия, които човек може да изпълнява, плюс допълнение в това, че той се самообучава. Т.е. когато му покажете нещо, което трябва да се прави, той го научава, почва да го повтаря като действия. Предимството му е, че на всички роботи, примерно ако дадения робот работи в сферата на стоматологията и посреща пациенти, подрежда инструменти, когато ние го научим на тези умения, той много често може да ги предаде на неговите роботи в другите клиники, т.е. не е необходимо от тях да се обучават. Т.е. научено вече това знание се предава за секунди на всички останали. За разлика от хората, когато научат нещо, следващия човек трябва по същия начин да го научи и да му отнеме същото време. При роботите това става мигновено. Един обучил се на дадените неща, го предава за секунди на всички останали. Всъщност, вие сте една от най-развитите клиники в България в тази област, може би? Еми да, стремим се в това, стремим се да имаме нови технологии. Очакваме и нов робот следващия месец, който ще посреща хората, ще има по-човешки вид, нали, за разлика от кучето. И той ще ни даде възможност да правим дистанционен преглед. Докторите, които са извън клиниката, извън града, извън страната, ще може да преглеждат и посрещат пациенти благодарение на този робот. Ние посрещаме много деца, които идват в клиниките. Това са от детски градини, от училища. Първо се запознават с обстановката, нали? И после искаме да демонстрираме с робота, че не трябва да се страхуват нито от стоматологията, нито от новите технологии. И много деца ни посещават. Ние във Facebook качваме много клипчета на деца, които идват, разглеждат стоматологичните столове, защото така или иначе в живота ще им се наложи те да се лекуват на стоматологичен стол. И искаме този страх и това притеснение, което го имат, то да отпадне и да може спокойно да се лекуват.